правят работи по принцип, са малко по-душки и затова си ги чета на скорост. Обаче не се притеснявайте по-бавно да ги четях, пак нищо няма се да разберете. Има някои, които са посветени на хора и още по-сложно става неразбирането на човешки същества и на такова. Първо най-новото, което вчера написах. Неточно време. Продължавам да чакам апокалипсиса, а той или не идва, или вече ме е подминал. Има ли хора свързани с Пловдив, пловдивчани? Поздрав за тях. Майна Таун. Пловдив винаги ми е носил щастие и радост. Да пишеш за щастието и радостта е все едно да любиш любовта вместо конкретно същество. Аз не обичам така. Затова ще пишеш за тютюневите складове, за изгорялата опера, за пропуканата жълта мазилка на Света Богородица Лурдска от квартал Ракоски, за старините на свещениците, спасили пловдивските евреи, за панелката за само един светещ прозорец, за квартал Тракия, някога ще пиша, един ден, там далеч. Следващото се нарича Бял Дим и е посветено на Димитър Регин, като отговор на нещо, което той ми посвети. Край с мръсното мирасо, дадох го на патриарха вампир и нямам слюнка да оплюя. Плюя само зъби и кръв. Зайо е най-добрият ми приятел. Да, зайчето Асен. Голямата лъжица, алфа самец, ако има някой свързан с Русе, да се почувства поздравен, и с Унгария. Такава голяма лъжа е в устата ми. Кажи я, кажи Абра, кажи Алфа. Доктор Га, доктор Га, всеки ден все едно ще си отидеш утре. А мога ли го? Я да видим. Аха, нямам зъби на никои. Време е вече за кадабра, не, не. Делта, делтата на Дунав. Мост, Дунав мост, гама, гама лъчи. О, омега, мога ли да я кажа? Не, не искам, не искам, доктор, доктор Га. Къса ми се сърцето, не върморчо. Ах, доктор, доктор Га, защо ми трябваше да ям да изяда този онзи мед? Ех, Жило, Стинг, Сикрет Мериач, Пилца в Голд. Ех, Невил, Невил, неудачник, тъпумен, смотан, сърцат и баба му слава. Ех, Невър, невръстен, ех, Невър, Невър, мор, край, път е роден край. Ех, Волде, Волде, мора, ех, Хоркрукс мен. Ех, белек на челото на гърба в Горбачов. Ех, Омега, Алфа, Кентавър, Омега, Либе, Леле, Леле, Чер, Лебед. Риза от Куприва, яше, кажия, кажия, айде, айде да изплюя, кажия, тази, о, омега, ексеренън елфаурут, елаурут мют зют тюлен, еос ембркнек фал ушутит, юмек шайн аут, юлют кюзинг, иген югек, юнгюн кюлан, амутан ваги гоставан, юлугун аспюда зик, Зиут ме кит мин рико мега, единствената звезда на вечността. Не я искам, цъ, цъ. Как бих прегучал вместо това, за последен път да те прегърна, а цялата си алфа в устата ми на ради. Следващото се казва Падналият дявол е посветено на Димитър Лова. От всякъде падат ангели картини, Бруно Ганс ми е най-любимия. Колко пъти си изгубих филтрите и пак започвам запалката с пламъци в джоба в джеба, докато панталона ми се запали в цатала, бесове лепка удържат вакса, ваксини лъскат ми кръка, краката, пържат самоубийство с мола в дроба ми, а муфлонът муслона ми тъжно ме гледат в мускала от мола, дето детето се къса и пада от врата ми върху темето на ангел А. Онези с опашките въобще не мислете да оставят. Ангелите падат все по-силно, ленчеле. Така ме заболя от тях кофалника в сърцата. И няма яма, те не могат да се отърва от тях, кришнеле синка в пън, будоле зветен, булчеле. Що ли, що няма да се спрат да падат в устата ми изкарани ангели, додето аз и аз самия не излетя с теб и с тебе, тебе Лео, и аз. Ах, заедно с пукав язовец, будеч, гуголе, буденице. Гуго, гуго, гуголе, до позонак в пекарната на улица Горголя, който оставих зъбите си на врачанския митрополит Стара Загора, по Великден, а капа? Капа имах ли? Ма имах капа, синя, и сина, и света го духа, суха капя, ангелски, взора обзора, целувки там насред, бедрата посредата. Не знам къде са, изяло ли съм ги изцяло пак несвяст, мощеска белтъче,
Аз съм жалка, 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 смешка, губ, губ, губоле. Но на ангелите се не са се се така тук и няма сега да те оставят, не, докато не полетим в тим. Път напред, да пуснем да полети пешерудата, докато сме уловили и да гушнем и погарим приматите вътре в нас, за да престанат да ловят пеперуди. И последното преди заключението е посветено за Руми, за цялата смелост и въобще към тревоген човек. И като се прочете Мара Белчева, ще го разбере по-добре, макар че аз не го разбирам добре. Мара Белчева на сливата. Детството се връща като чухал, не знаем откъде. Като Мара Белчева на сливата, малката Мара, саможивата. Тя обича само сливата и само сливата я обича. Тя няма приятели, няма дружки, няма любими. Родителите са играчки, любима я само сливата. Прегръща я, танцува с нея. Скача по клоните от клон на клон, играе с нея цял ден. Като малка маймунка цялата светулки. В клоните на сливата, там Христо никога не е бил разстрелян. И Христо никога не е бил намерен. И Пенчо и Виктор се прегръщат в езерото Комо, където няма нито един рак. И любовта побеждава всичко. И това е поздрав за всички вас. Псевдосоциално. Ние всички сме клъндестино, скъпи приятели. Когато го проумеем, ще можем да почнем да живеем, вместо да се кланяме на бесове. Благодаря ви.